Гледайте коя част е 8 част пранк. Както видяхте, натам няма интернет към музето. Вие видяхте, там е туалетна. Ако не съм. Ходи до туалетна на гонката му тя. Ето го и моя брат. Брат ми. Той има 2 годинки. Аз съм на 8. Вижте го, бебенце, бебенце, бебенце. Гледайте го как се върти. Сладък ли? Пишете в коментарите дали е сладък или не. Вижте го хубаво. Абонирайте се за канала. За моя брат, а не за мен. Ще е толкова сладък. Всъщност аз имам канал, той не. Ама давайте за брат. Не гледайте толкова сладък. Той на 2 години. Хубав е. Гледайте. Браво, браво. Добре, Алекс, ще те оставим и ще дойдем после пак при теб. Чао. Чао. Това стъкло там, виждате. Това не е кола. Не на тази, да е на друга кола. Тя е на Германия, ще е на друга толкова, където не е стъкло там. Ето го, брат ми, още се върти. Изземе от тази дравичка. Всъщност много е. Давайте да седим на сянка. Елате да видим Ирина. Какво прави? Дали ще имам интернет въобще? Нито мога да седнеш да си наревеш, да си изпратиш човека, па да вече да си е както трябва. И като чувам, това не е добре, онова не трябва да се прави. Ирина вече спре направи с мен пранкове, но утре със сигурност ще има умещение. Същото ще и правя на нея, същото. Искате ли да гледате моя брат? Ето го. Добре, вече пранкове не ме направим, спрехме. Утре ще правим аз пранк. Но Ирина сега не е интересно. Тя спре направи пранкове. Това само до 8 част пранк имаме. Абонирайте се за канала с камбанката, с палец нагоре. Пишете в коментарите дали направим 9 част пранк утре или пък други ден. Пишете. И чао!